Журнал по морска биология? О, Руби, ти още ли четеш това? Хората не знаят нищо за океана. Мамо, там долу има непознат за мен свят. Медузи, планктон, корали. И? Какво още? Да, знам. Чудовища. Те са опасни за кракени като нас. Мястото ни е тук. Оушънсайд е наш дом. Но тогава нека се впиша, като ме пуснеш на бал. Руби, отговорът е не. Да вървим! Уф, мамо! Гилман към Гилман! Кошът скок с сирената! Супер! Уху! Успокойте се! Желая ни съвсем човешки ден! Не ви ли тревожи, че лъжем всички непрекъснато? О, ние не лъжем, само пропускаме! Да, добре! И помнете! Пита ли някой? Ние сме от Канада!